Здравейте, приятели! През една нощ не спах и това, което се роди от моето безсъние, е стихотворението Двоеродие. Тук се описва животът на един човек, който е с душа на Бог и тяло на страдалец. И така, двоеродие. С душа на Бог и тяло на страдалец вървя през този мой живот. С ум на светец и с дух на скиталец живея в самотата като скот. Живях в двоеродие и всяко следствие пораждаше причина в мен. Какво диалектическо несъответствие да бъда все на строфите в плен. Претърсвах своята душа, тъй както съм претърсвал компютърната памет аз. И от какви ли не неща в живота бил аз съм в захлас. В паметта ми се преражда преживяното. От първия, хермафродитния човек. Може би трудно ще ми го повярват. Кой знае? Сега сме 21 век.